Tavuk kapıyor tavuk. Hoş geldiniz. Kimse ayrı ayrı oturmasın, masalar doldu mu öte doğru o zaman. Dikkat et. Aynı şey. Ayrı ayrı oturmasınlar, bir yeri baştan bir yeri doğru. Bence bu kapı açık kalsın, tavuğu kapayalım. Bekleyin, değilsin mi? Kulağım sana korkma. Dağınık dağınık insanlar oturmayın. Geceleri doğru oturacağız. Çocuk tarafı verin. Bırakın masasına. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Görev yapalım. Takacağım. Şey, aşağı takalım. Geçtim. Hepsi katip oldum altta. Şakak değil benim. Sana takalım mı? Ne için? Gel bana. Gel bana. Batıyı anlarım. Bak hadi gel dede. Abi çocuk tarafı benim. At onları, at onları. At onları. Hadi buyurun sıkılmayın. Alın içeri doğru. Kapıda durma. Şeyde oturun sıranızda. Hayır kendi ya. Yere bak ey. Yere Thank you.
Güzel. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Нека както сте
сте заедно в този момент, така да бъдете завинаги. Сега ще помоля уважаемият кум да поднесе чашите с шампанско на младоженците. Всяко начало, за да е на здраве и късмет, се отбелязва с наздравица. Чашите шампанско се изпиват до дъно, за да няма сълзи в очите на младото семейство, а ако има, то нека те да са от щастие. Аплодисменти за свекървата, моля! Сега ще помоля уважаемия кум отново да налее в чашите малко шампанско и да ги поднесе на младоженците. Сега да ги изпим на здраве. След като ги изпиете, ще ги хвърлите през глава, малко назад да излезете, за да видим колко дечица ще има това семейство. Дали ще са момиченца или момченца, по-големите парченца. Готови ли сте? Две, три, едно! Има и малки, има и големи парченца, така че нека да ви се спътнат желанията да имате по две и момченца и момиченца. Аплодисменти за младоженците, моля!
ни съвърнете с кръг един към друг. Хайде питата земете и на две разчупете, за да видим този час късметът в кой ще е от вас, който отчупи по-голямото парче от питата, той ще носи повече пари, но и повече отговорност. Айде, бенг, диме, кмекиме! Булката ще командва в това семейство. Тя отчупи по-голямото парче. Е, кръстника е помогна малко, нали за това е кум. А сега, пожелавам ви от все сърце много здраве, щастие и усмивки в новия ви семейен живот. А на вас, скъпи гости, приятни минути в комплекс Опен село Стамблово. Ще помоля оркестъра да поздрави младото семейство и техните кумове с една хубава песен, за да изиграят първия си танц пред всички нас. Благодаря на всички! Yo.
Thank you.
Thank you.